Студио Близнаци. Най-доброто студио Близнаци. Стара Загора. Принцесо моя малка, много те обичам. Красива като кукла, наси те наричам. Ти си сърцето и на мама, и на тати, сладка Нанси. Принцесо моя малка, много те обичам. Красива като кукла, наси те наричам. Ти си сърцето и на мама, и на тати, сладка Нанси. Погледна в очите, разбирам, че ти си всичко, за което умирам. Няма друго по-голямо богатство, ти си ми в кръвта. Ти си част от мен. Принцесо моя малка, много те обичам. Красива като кукла, наси те наричам. Ти си сърцето и на мама, и на тати, сладка Нанси. Принцесо моя малка, много те обичам. Красива като кукла, наси те наричам. Ти си сърцето и на мама, и на тати, сладка Нанси. Малко всеки ден порасва и по-красива става същата на мама. Характера е взела копие на тати, умна и добра. Златото. Принцесо моя малка, много те обичам. Красива като кукла, наси те наричам. Ти си сърцето и на мама, и на тати, сладка Нанси. Принцесо моя малка, много те обичам. Красива като кукла, наси те наричам. Ти си сърцето и на мама, и на тати, сладка Нанси. Принцесо моя малка, много те обичам. Красива като кукла, наси те наричам. Ти си сърцето и на мама, и на тати, малка Нанси. Принцесо моя малка, много те обичам. Красива като кукла, наси те наричам. Ти си сърцето и на мама, и на тати, сладка Нанси. Помня момента, в който се роди, когато те прегърнах в ръцете ми. Всичко в мене преобърнати, с твоите красиви зелени очи. Малина, татина, хубава дъщеря, дар от Бог за мен е тя, моята малка Изабела. Ти промени живота ми, ти ми показа любовта, ти ми донесе радостта, Изабела. Тебе давам
лято лети, пълни са с радост нашите дни. Сила ни дава усмивката ти, на мама и на тати, принцесата си ти. Малина, татина, хубава дъщеря, дар от Бог за мен не тя, моята мока Изабела. Ти, ти промени живота ми, ти ми показа любовта, ти ми донесе радостта, Изабела.
пази. Ебала на тебе, дамче, ти си най-грешовното мълче. Ана или Софи краси, нека Бог да ни ги пази. Живее здрава, много богата, много щастлива, много късмет има в живота. Е така. Димирчо, вики да му чува. Елатка, дядо, бързо. Бързо, баба, бързо. Ето тук до мене застани, Димире, за секунда, без маска. Добре, Курко, само тума ще да си бебес.
just made this.
обикновено. Баба и дядо й подариха златни обици, 1000 лева и цялото изписване е за нея. Браво. Не е Лия. Браво, да и живее здрава. И бабата е здрава. Ето Леля й дава 200 лева да си купи колкото иска моето момиче. Да учиди на мола. А пък камерата като албански тираж е спрямо, но и са минава. Хай там е, там долу, долу. Да. Проката албански тираж. Ето, на моето момиче баба Сузи дава 100 лева. Леля и Рада, 50 лева. Да е жива и здрава, Бог да е благослови. Живи и здрави да сте, Леля. Ай сега другата Леля. Аз съм така, като ги имам. Е, там полиция, 200 лева дава другата лева, Леля, да е жива и здрава. Направите си една снимка с бебито, една снимка с бебито. Снимахте си това. Сядам ти и бъдам да бъдам. Да е жива и здрава. Да е жива и здрава, да расте. Сладка. Ох, моето момиче. Всички ти нели, зиви. Баба Нила. Да си. До много да слушаш мама и тати. Да си като баба Нела, хубава, способна и много работлива. Ами, къде да ги оставя паричките ми? Ай, тук, ето ти по това главничката, да си жива и здрава. Ето и баба Нела в подаръка. Ай да го видим. Ай да го е това черната. Много си черна, ма баба! Много си хубава, ма баба! Тие всички ти не ли такива, на баба Нела приличат. Айде, ти е при мама, мама. Ти живе здрава за те. Да слуша много, Лелю. Айде сега другата Леля. Айде, това е от дядо Коко и баба Чевка. И паричките е дала. И паричките. Ето паричките. А това е от Леля Светла. Браво. Ай, са живи и здрави всички. Да. Ай, до... Искаш да се снимам с Дъщеричката ми 50 лева и малката Кера дава 40 лева. И също. Бабо, не искам да си лоша. Не искам да си лоша, баба. Искам да си културна. Няма да запреш на лоша една грозна. Няма, баба, няма. Къде са на повеса? Ах, ще ме сладка торта!
Айде, ма, снимай го, пускай на Фейсбук, ма. Много сладка торта. Там е на играшка. Имаш една животинка. Вътре на дъното е нарисувано името. Направим му клетка и да го затворим вътре. Искаш? Да. Абе, къде си? Ей, ай, ай, а после ела да разрежем това. Задръжте за една снимка. Чакай. Ако не приобличаем. Сервизата си кали? Не. Налавала? Важно лапата. Ай, дела, че мога да платят. И манолка с хала 20 лева. Айде. Меда. Айде, баба. Красива и здрава. Да радва тати и мама много. Ох, на баба принцесата. Ой, Боже, много хубавичка, Боже. Бутлачи на кармети. Ай, айде да е жива и здрава. Кошничка, малка на Дочка Илия не спрашат 50 лева. Да са живи и здрави, моята приятелка да е жива и здрава. Моята приятелка. Следващата е тя наред. Да е жива и здрава. Принцеса, Кофата ми дай от тази страна. Държи ми да само, нали? Ако искаш то, че се служи, за да не такова. Директор, да. Директор, да.
лъжи, нямаше чао паче. Мъж по че занимава жит за лъжи. Тя отиде чак горе до... на моето момиче, да е живе здрава. Вай, маминко! Вай, бибинко, ми принцеска! Искаш ли да се снимам? Айде, лазо, за да се снимам. Много, мамо. Малка принцеска. Обаче, прилича и на брат си. Дълче на брат си. Да че живее здрава да та рабча. Ко правиш сега, кажете ми? Това е подарък от руския пазар от колегите. Ти се живее здрави. О, ден на ден по-дълъг ставаш, мани, направо. Кого посмотрели? Эй, мама! Эй! Ой, как зовут? Ай, ты не можешь чувствовать? Ай, ты не можешь чувствовать? Ай, ты не можешь чувствовать? Дай купишь доски. Дай купишь доски. Да го ги направите с буци. Правилно, да ми цапат, да ми мърсят, да са живи здрави. Да е живо и здраво момичето, и баба, и дядо, и всички, и Димичо да го скуби като порасне. Нали? Той много си гледа сестричка. Да. Слушай, да? Понякога. Ама да ви е майче, нали? Ай, направи се нещо, бабо, нищо. Има възможност, ме. Маруш, какво сте избия? Чудесно ли вече? Да, ще стана 6 месеца. Ой, Димирчо, Димирчо. Ой, Бози, мога си маленька, мама. Ой, Бозинката. Да, си няма. Да, ти пистолча. Да, ти пистолча. Да, ти пистолча. Да, ти пистолча. Аз не го забравя като мама. Ей, маминката. Маминката шичка е кани, стоя в трубичката. Димирчо, слушаш къде? И осма годата в дейто за това. То малкият 2012. Това е голям пълнеч. Ти готова? Да, бебите, ти беше капаш.
На Милена. На Сашо. Да. На Сашо. Тротката. А не можеш да кажеш. Не можеш да кажеш. Идеална. Тротката. Милена. Кого гледаш, Милена? Искам хиляда. Бъджеми. Машала. Как е началник? Здравей, Мили.
Същка, вземи ако искаш белинко, ма ти имаш много мечта. Не, не, аз няма проблем да взема. Ще да пиша зима. Благодаря. Благодаря. Ще много хубаво. Ще е твой хубаво. Гледа. Къде му се видим? Мирито стала трябва с това. Те ли? Сгай на момчестите трябва да стъсне момчета. Дай Боже, стъсне момчета. И си имаш една момчета. Една спастика толкова. Да, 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 това сте. Да. Ами то човек забравя, и аз забравих. 5 години минаха и виж, не съм била майка изобщо. Не знам как ще бъде. Взете едно и взете две. Честито и на тебе. Благодаря да ви. Жива и здрава малката принцеса. Много да ва радва. Това е от майка и татко. Това е от мене. Уй, шунти! Пето мъченце прасна ли? Прасна. Колко стана? Можах да го взема на 2 месеца. На 2 месеца, браво. И вашата на колко? 40. 40. Много хубаво направиш. Да, ами имаше много вируса за това. Много са по-хубаво. И баба Севда спорта. И баба Севда праща 50 лева. Ти жива и здрава. Живей, здрава баба Севда, още дълги години. С цялото семейство.